Здравейте! В днешното видео ще разберете какво представляват истинските взаимоотношения. Това е нещо много важно и правя този клип, защото аз самия преди време си мислех, че знам какво представляват истинските взаимоотношения и че имам такива, но всъщност когато отидох на психолог, когато прочетох малко литература, се оказа, че не само не са били взаимоотношенията ми с другите истински, а са били доста токсични. Имайте предвид, че това, което в момента ви казвам, съм го обсъдил с психолог, така че после няма да има излъгани и подведени. Първото нещо в истинските взаимоотношения е да приемеш човекът такъв какъвто е. А това до голяма степен означава да го оставиш да бъде такъв какъвто е. Не се опитваш да го промениш. Не се опитваш да си наложиш своето мнение върху него. По принцип нямаме право да казваме как другите да си живеят живота, защото не сме им родители. И съм на мнение, че много хора трябва първо да сгрешат, за да се научат от грешките си, защото ние, честно казано, не се учим от грешките на другите. Трябва да приемеме, че всеки си има път, който ще извърви, но имайте предвид, че е много трудно да оставиш човек, за когото ти пука, да прави очевидни грешки. Истината е, че ако вашите взаимоотношения са истински, трябва да го приемете такъв какъвто е, без да го контролирате, независимо дали според вас е за негово добро или не. Второто нещо в истинските взаимоотношения е да се научим да виждаме добрите и лошите черти в човек от среща. Няма перфектни хора. Ако си мислиш, че човека срещу теб е най-перфектното същество на света или най-големия нещастник, това много изкривява начина, по който ти го възприемаш. А когато имате изкривена представа за някого, вие също така имате изкривени взаимоотношения. Няма как да бъдат истински. Третото нещо е доверието, но тук става въпрос за истинското доверие. Примерно, ти казваш нещо много лично на някого, ако този човек прецени, че иска, може да го използва срещу теб и по този начин доста да ти навреди. Но точно това означава да се довериш и да бъдеш уязвим. А пък от страна на другия човек, той вече може да те приеме такъв какъвто си, а не такъв на какъвто се правиш. С една дума, лъсва истината за хората. А когато го няма това доверие, започва един свръхконтрол. Всеки започва да дебне другия и гледа как да го надцака. Нали, ако стане нещо, да си в такава позиция на надмощие и да може да смачкаш другия, ако ти се наложи, за да може да се спасиш ти. Последната част от истинските взаимоотношения е да помагаш и да подкрепяш човека срещу теб, защото наистина го искаш. А не да се пазарите, аз ще ти помогна, пък ти трябва да направиш какво си в замяна. Защото когато правиш добро, няма условия. Когато има условия в правенето на добро, това се нарича бизнес. И сега към края направете следното нещо. Теглете една черта, помислете за най-близките ви хора и помислете колко от тези неща, които изброих, правите с тях. Тоест, с колко от тях имате истински взаимоотношения. Колко от тях ги приемате такива каквито са, без да ги карате да правят това, което вие смятате за редно. Не се отказвате от приятелството ви след първия проблем, след първия скандал. Когато поради някаква причина те не могат да ви помогнат, а вие имате нужда, не започвате да им говорите как вие сте им помагали, колко неблагодарни са, как са използвачи и така нататък. Общо взето, това бяха нещата, които исках да ви кажа. Започнете да четете и да се интересувате за начина, по който се чувствате и това, което мислите, да придобиете така наречената емоционална интелигентност. Вярвам, че това нещо, когато започнете да разбирате другите и себе си, това ще ви помогне до много голяма степен да водите много по-пълноценен живот. Благодаря ви, че изгледахте това видео. До скоро!